Здравейте хора, добре дошли на канал. Днес ще унбоксваме APG обувките. Ето ги. Ето вижте каква яка кутия имат. Ето Back to School пише тук. Много яко. Ето вижте. Много яко на APG. Ето го логото. Ето тук. Затова нека да го отворим. О, първо има послание за успешна година. Следващото нещо, което виждам, е химикал. Брандиран с APG специално. Много е як. Второто нещо виждам плаката. Така, сега ще ви покажа отдалеч. Ще се кача на стола. Така. Войто е голям. Ето го плакатчето. Анди, Линшо и Дани. Много е як. Всички работи са яки. Третото нещо, което виждам в кутията е програма. Ето има APG Back to School. Много яко понеделник, вторник, сряда, четвъртък и петък. Тук има бележка. Много е як всичко. И отваряме сега кутията. Отваряме. И виждаме обувките. Ето я. Ето ги. Много са яки. Ето тук APG. И ето тук има APG. Само вижте колко са яки. Ето тук. Има ето такова, много яки. Сега ще ви покажа как ми стоят. Хора, не забравяйте да се абонирате за канала и лайк. Чао!